тук на светофара си в дясно. Не бе, просто насилствено са ми сменили посоката. Аз какво сега да направя, че за мен... ти си била ли в Да, за мен е обърнато. В смисъл и си спомням като малка, как ме шляпаха учителките. Не с тази ръка, не с тази ръка. И сега просто аз посочвам едно, обаче нали, мозъка ми каза съвсем друго и не мога. Може така ли? Не е така. Не мога да го направя. Зад казалите тези двете десетки. Чакай, не, готино и се става, обаче аз не мога да го направя за показалица. И що се отказвате толкова бързо? Не така. А как? Вижте как така. Добре, но аз не мога да го схвана. Добре, аз така ли ти обяснявам в част, като не разбираш? Ей така, Георги. Обясни ми го както аз ти обяснявам. Тези двата Добре. пъстъка зад показалица. Чакай сега. Ето тези. Не мога да се отказвам. Така, да видим от завист какво е направил главатаря. Искам... Емо чете много хубаво. Емо, айде да ни почетеш малко. Нека покрият щитовете си. Какво е щит? Дето да се... 5 човека едновременно не слушам. Казала съм го вече колко пъти. Така, Исус, добре си почнал, но той вдигна ръка. Вдигам него по тази причина. Слушай. Щите е нещо, което да се предпазваш. Например, Изброй ми филми, в които си виждал щитове. Добре, да ти помогне ли някой друг? Виждам 2 ръце. Първа беше Изумруд. Хората, които се бият. Искам заглавие на филм Изумруд. Чуваш ли ме какво искам? Точно, конкретно и ясно. Заглавие на филм, в който си виждала щитове. За сега не се сещаш. Роси? Междузвездни войни. Добре. Междузвездни войни. Троя, супер. Властелинът на пръстите. Добре. 300. Вижте колко много знаете. Миналия път се ме пита какво е щит, не знаем. Ти можеш. Това е вълшебната дума. Ти можеш. Заварих малки обезверени човечета, които казаха не мога. Мантра. Много яко насъдена. И в един момент аз им казах ти можеш и това беше като някакъв шок. И това ти можеш, толкова вече започна да се повтаря, че дори когато аз виждам, че нещо е невъзможно, те им казвам, нали, това е много трудно, няма да стане. И те ми казват, как ние можем? Сериозно ли никой не знае как се казва това дърво? Как се казва? Става най-хубавия мед от това дърво. Да, знам. Това? Айде на бесенка, Исус, защото го знаеш. Айде да те видим как го знаеш. Ако те обесим и дължиш 2 стихотворения на Исус. Съгласен ли си? Не. Ще играеш ли? Не, някой на вид ли? Аз? 2 стихотворения на Исус. един го знаеш, че дола. Да. Знаеш ли го? Хайде, Колкото хайдути ще са дълги. чакай, колкото хайде. Ще бутиш камерата. Давай. 7, 6, На едно ти рисувам крак. 4, 3, 2, 1. Така. Обратното броене на едно си му рисуваме ръка и си избира какво да прави. 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Аз от тебе казвам. Това се казва акация, другото му име е Сълкъм. А той е освободен от 2 домашни. Да, прибирам се физически смазана. Обаче, когато си лягам вечер и си припомням какво съм правила с, да речем, някой от моите класове, какво ми е казало някое дете, и усещам, че точно това ми дава сили да стана на другия ден, да се хвана за тази дума да се превърне в изречение, на последващия ден изречението да се превърне в текст, на последващия ден текста да се превърне в действие и то добро действие. Аз бих предала децата, ако им кажа добрата дума, преди някой да им каже лошата.